Предходното упражнение стигнах до това състояние на модела. В тази презентация фактически ще се опитам да довърша повечето неща. Ще ми остане единствено изработването с помощта на surface моделиране на обвивната форма и с sheet metal на пода. Така че ще започна първо от колелото. Тук имам няколко важни неща, които трябва да направя. Първото е да добавя един болт в края на спицата, който да я държи към каплата и съответно да направя един масив, с помощта на който да се опитам да подредя спиците в това колело. Имам да поставя лагери, една ос, две капачки. На заварената конструкция трябва да направя планки от едната и от другата страна, където ще захвана колелото. И съответно трябва да направя в тази зона отпред захващането към велосипеда. Така че започвам. Ще започна с поправянето на колелото. Така че ще си взема колело 15 инча, ще го отворя и ще създам първия си детайл, като съответно ще проверя някои размери. Тук межа, този ми е 4 мм, тук мисля, че беше 3 мм, само че ще си отворя Tools като Toolbar. Ще го поставя на екрана. Тук имам линейката, това е 2,8, може би ще трябва малко да увеличи този размер, но ще започна от 2,8 и ще направя една дължина в рамките на около 15 на 20 мм. Така че стартирам нов детайл. Ще го нарека Bolt. Мога да запиша болт за спици. Това напиша на кирилица. Така. Ще използвам фронталната равнина, за да изчертая този болт. Ще създам една помощна линия, по която ще стане завъртането. Ще изчертая външната и вътрешната част. Ще стигна до тук. След това ще направя главата на този болт. Нещо такова. Тук ще поставя една дъга. Ще използвам по три точки. Така. Ще го размеря. Това беше 2,8. Ще го направя точно в този момент. Не е много важно как са нещата. Това нещо ще го направя, да кажем, 4. Тази височина ще направя около 20 мм. Вследствие може да се наложи да променя някои неща. Ще направя главата на болта. Първо ще задам тези помощни линии. Ще задам тангенциалност. Ще покажа, че тук ми се появи една линия, която е хубаво да чистя. Ще поразмеря самата глава. Ще направя 2 мм. Тук ще подигна леко. Ще уразмеря това нещо, като ще го направя не повече от 12 мм. Съответно ще задам този радиус, трябва да задам предварително. И в момента, в който кажа, че тази линия
и ето тази точка съвпадат. Скицата ми ще бъде правилно размерена. Ще направя едно завъртане. Revolved Ball Space. Така. Сега, възможно да се окаже, че е малко по-голям, но това ще го видим след малко. Записане. Като материал ще посоча Plain Carbon Steel. Тук, може би в горния край, е хубаво да се направи един прорез, който да играе ролята на канал за отверка, чрез който да се затяга, но няма да го правя в момента. Достатъчен ми е, че имам този кубболт. Сега ще отида и ще го сглобя. Като сглобяването, реално, пак проверявам, че това беше 4. Да, 4 мм. Сега какво ще направя? Ще си скрия външната гума. Ще вмъкна този болт и ще го сглобя. Като това ще ми позволи да сглобих по цилиндричност, сега ще сглобя ето тази повърхност и ето тази повърхност, ще ги направя тангенциални. Така, получава се малка кривина. Така. Всичко това е заради усухването, което имаме. Ще трябва да направя другите елементи. Сега обаче тази спица, за да е правилно размерена, ще използвам някои от нейните равнини, т.е. този болт, примерно right plane, и ще го направя да бъде с ето този right plane, да има съвпадение, като ще дам ускореност, което е напълно достатъчно в случая. И ще направя един кръгов масив от 20 такива елемента. Сега, тук се получава едно огъване леко на този детайл, така че аз ще трябва да се изхитря или да пречупя тази спица, или да я сглобя визуално само. Така че аз ще избера визуалното сглобяване. Избирам си тази спица. Използвам ето този аксис, който само че той не е там, където ми трябва. Явно ще трябва да си вмъкна Insert, Annotation, значи Reference Geometry, Axis, и ще я вмъкна тази аксис точно по центъра на оста. Тя е като част от асемблито. Axis 1 плюс ето този детайл. И ще направя кръгов масив от 20 елемента, като съответно ще трябва да задам ъгъла 360 делено на 20. Се получава 18 градуса, би трябвало да е добре да се получи добро съвпадение. Така. Визуално вече имаме съвпадението. Оставям тези елементи. Сега ще потърся сглобяване от другата страна. В началото, когато правих тази главина, единия край го пробих, като използвах стандартните равнини, а втората страна използвах възможност за регулиране, ако е необходимо, тъй като сега ще установя дали е необходимо някакво подобно завъртане. Така че сега ще взема тези спици, двете, и ще ги прехвърля от другата страна, като ще се опитам да ги разменя. Примерно, първо ще хвана ето тази, ще я копирам, използвайки Ctrl и посочване на елемента. Съответно ще завъртя този обект, за да стане на удобно място. Ще се опитам да го сглобя на ето това място. Така, и съответно ще сглобя
и ето този елемент към ето тази повърхност. Така. Сега, имам необходимост, тъй като забелязвам, че са през един елемент. Сега тук има един тънък момент, може би това трябва да дойде някъде насам. А другия елемент ще дойде насам. Малко е объркана работата. Добре, ще се опитам по този начин да сглобя. Така, да. Зона сглобяване, тъй като няма да мога да създам каквато и да е връзка между тези елементи. Фактически сега ще взема външната. Отново използвам контрол и хващаме този елемент. След това го завъртам. И отново сглобявам по ето тази елемент, като ще използвам ето тази част. След това сглобявам това сам. И оглеждам нещата, как се получиха, дали са достатъчно коректни. Теоретично може да приемем, че са коректни, но оглеждам дължината и виждам, че тук са еднакви, а тук не ми се получават еднакви, което означава, че ще трябва да ги размина с тези 18 градуса, които имахме, така че ще отворя главината и ще отворя втората скица, където, ако си спомняте или сте обърнали внимание, имах ето този градус 90. Сега ще се опитам първо да го преместя с минус 18, за да направя завъртането. Така. Да погледнем дали се получи дефазиране. Имаме някакво дефазиране. Така. Сега. Този елемент го поставим ето така. И можем да кажем от наблюдението, което правя, че ето тази дължина е еднаква за всички. И сега ще се опитам да направя, т.е. да включа тези спици в кръговия масив към ето този кръгов масив, ще трябва да направим нов, който вече обаче няма да бъде 20 пъти, а ще бъде 10 пъти. Така че на базата на този аксис стартирам си кръгов масив, посочвам този елемент, посочвам този, този и този и казвам, че ще бъдат през 36 градуса и ще бъдат 36 дали е добре, не е много добре 36, още е ми 18, 82, да. Така, ето завъртях ги и се получиха добре. Имам повторяемост. Фактически сега ще довърша по този начин капата. Фактически вече имам спиците, изглеждат добре. Ще сложа лагер и сега ще използвам стандартен лагер, от какъвто е в машиностроението. По принцип обаче лагерите, които се използват в велосипедите, са малко по-различни от тези, които са в машиностроението. Ако държа да бъдат перфектни, ще трябва да ги изработя самите лагери. Да не забравим да покажа външната гума. Така. Започна да придобива вид. Да поставим лагерите, като за целта ще покажа как се използва така наречената Toolbox Library. Има и Design Library, но аз ще използвам Toolbox. На по-слаби компютри обикновено се прави Toolbox, да не се стартира по време на това, когато се стартира SolidWorks, а когато кажете App Now
И след като го добавя тук, изискват от мен някакво конфигуриране. Това обикновено се прави еднократно. Settings. Тук има избори на различни неща. Почваме тук. Poly Wizard. Ще трябва да си изберем система. Аз ще си избера ISO. ISO системата. Така. Само да погледна в едно. Така. Избирам ISO. Така. Окей. Ако не се получи с активирането, един ще го оставим и ISO. Тук имаме корейски стандарт, който не ни е необходим. Американски стандарт не ни е необходим. И сега видим какво имаме тук. Окей. Опорито се опитва да ми помага, така че ще се откажа от лагерите, но се извика от Toolbox. Ще направя само една ос, която ще ми е необходима, и една капачка, която ще сложа в краищата. Фактически първо ще направя капачката. Диаметър 20 мм и отвор 8. Okay.
Започваме. Тук обаче няма да имам това хващане. Че този елемент съвпадат, този и този също съвпадат. Ще задам някаква дълбочина. Тук ще ми бъде 8. Тук ще ми бъде 20. Това ще получи леко преместване. Външната част на капачката ще бъде около 32, но 32, 28. Ето тази дълбочина ще я окажем, че е 22 мм. Мм. И ще направим ето този елемент, да кажем 7. Ще окажем, че тази и тази линия са колениални. И ще трябва да размерим още едно. Това ще бъде 4 мм. Тук ще имаме тангенциалност. И сега завъртаме капачката. Правим пластмасово, в случая ще използвам гума рубер. Записваме я като капачка. Връщам се в колелото. Вмъквам капачката. Казвам, че тази повърхност съвпадат и ето този и този цилиндър също съвпадат колиния. Така, и ще направя копия на капачката. Ще я завъртя, за да бъде в подходящата посока за изпробяване. Тази цилиндрична повърхност и тази стават конструкция. Са осни и съответно ето това нещо залепвам така. Остана ми да направя уста, като уста ще бъде малко по-дълга от двете капачки. В случай имам 74 мм, значи 80, плюс място за завиване, плюс планката. Ако приемем, че гайката ще бъде 8 мм, това ще рече 2 плюс 12, а казах, че тук имаме 78, плюс 24, плюс 30, значи 100 мм можем да направим един нов детайл. Даже няма да влагам усилия, за да го заработя. Ще направя само един цилиндър, който ще бъде с диаметър 8 мм и ще направя повдигане с middle plane, казахме 100 мм.
на 100. Така. Ще направим нека монстр, само заради света. Това ще бъде ос. Сега ще премина през няколко елемента. Ще затворя. Вмъквам уста, като уста ще бъде соосна със септите си отвори и ще застане в средата на цялото това изделие. Като за целта ще използваме тази right повърхност и right повърхност на асемблито, така че при сглобяването двете страни ще излязат. Така, можем да кажем, че колелото е ОК. Ще се върнем в голямото асембли. Ето имаме колелото, имаме елементите. Сега ще направя първо планките, които са ми необходими. Като височина ще използваме ето тази тръба и ето тази. И ще използвам този инструмент, който ще ми даде информация между двете оси. Център в център, казвам, че имам 25 мм, което означава, че трябва да направя, приемем, че това е 20, 10 мм, т.е. 15 мм трябва да ми бъде планката. Така че отивам в заварената конструкция и правя планка, първа планка на ето тук отстрани, като ще се опитам ето този аксис, който имам, да го определя като място. Фактически той ще бъде спрямо ето тази повърхност на 260 мм. Така че правя следното нещо. Тук имам 3D скицата. Спомняте се, че правих тези неща. Сега опитам се само да намеря скицата си, да направя видима. Да, ето я. Фактически ще използвам видимостта на тази скица, ще хвана тази ос, тази линия по-точно и ето тази равнина и ще добавя един plane в тази. Само че трябваше да го направя да бъдат успоредняне перпендикулярни. Паралелно по-точно. Имаме самата линия. Ще стартирам в тази равнина. Ще стартирам скица. Ще направя една планка. Съвпадна центъра на тази повърхност. Това, че нещо не се справи добре. Отново се избирам правоъгълника и го стартирам. Сега той ще опре в тръбата в долния край. Ще направя ето това нещо. Ще се направя една окръжност по този начин. Ще изчертая една линия надолу и още една линия от другата страна, тъй като това ще ми бъде прорез, в който ще мога да сглобя колелото. Отрязвам тук. Сега ще трябва да малко да го размеря. От центъра до ето тук имам 15 мм. Това ще им бъде радиус 4 мм. Тази височина
ще я задам не 70, а някъде около 40 мм. И съответно, ето тази дължина ще бъде много по-малко 150, примерно ще бъде 60 мм. Като някои неща ще ги поправя визуално. 30 ще понесе, 60 е добре. Следващото нещо, което ще направя, да засека ъглите, тъй като нямаме нужда от тях в момента, и да направя една планка. Сега тук не виждам sheet metal, включвам го, и в sheet metal си използвам base flanging, като за дебелина на планката ще използвам 4 мм. Имам merge result, но това не е толкова важно в момента. Така. И сега какво забелязвам, че планката ми е малко отместена навън. Ще трябва да я поправя, да я сложа в средата. За да се случи това нещо, ще трябва тази равнина, която направих, да и променя характеристиките. Първо да я направя скрита, после ще и направя промяна на характеристиките. Ще пропусна ето тази линия, ще я изтрия. И когато имам right plane, ще дам едно разстояние, което разстояние ще го направя по... Да, мога и в тази посока, но понеже не съм се замерял колко ми трябва. Фактически това е измерено 320, трябва да премахне 2 мм. 318. Така. Ето е моята планка. Сега и трябва да се има в предвид, че когато сложим и ето тук планката, сега аз ще се възползвам от възможността да направя, първо ще направя линия пата, като за посока ще използваме това нещо. Като това ще бъде, ще го обърна, ето тук имам стрелка, и ще посоча, че искам да направя масив на боди. И сега ето тук боди стопатвам и посочвам този елемент. Сега на колко милиметра ще го преместя? Ако си спомним 78, да кажем на около 80 мм, като при тези 80 мм е напълно възможно този елемент да не застане добре, така че ще го попреместя още едни плюс 6 мм. Задържам ги в тази посока, за да мога да имам успоредност между двете планки. Фактически сега оглеждам, да, тази планка е малко крива, и ще се върна там, където ми е колелото. Виждате, че имам съвпадение. От тази страна също имам съвпадение, но колелото ми може би трябва да бъде този начин. Оглеждам да няма някъде запъване, влизане на материал в материал, и бих могъл да кажа, че така изглежда добре. Тук мога да сложа някакви втулки, може би тази, това разстояние, което имам в момента, което изглежда добре, може би трябва да го завиша с може би с около 20 мм. Като по този начин си осигуря една добра възможност за поставяне на шайби, за поставяне на други елементи. Тук прореза може да бъде направен по друг начин, но за целта на упражнението е напълно достатъчно. Връщам се отново тук, скривам ето тези линии от 3D скицата, и понеже ми трябва същите неща от другата страна, какво правя? Избирам си равнината Right и казвам, че искам да правя Mirror,
като отново при Mirror избирам Body. Мога да избира Future и мога да избира Face. Когато имаме смесена конструкция от метал и заварена конструкция и sheet metal, телата е хубаво да се избират като Body, тъй като като Future няма да сработи добре. Имам и от другата страна. Сега, досещам се, че трябваше да направя едно укрепване, поне с две тръби в средата. За да направя това укрепване, ще потърся някаква 3D скица, която съм правил. Или ще отида ето тук, за да открия коя ми е скицата, тъй като той ще ми каже 3D Sketch 2. Така че в 3D Sketch 2, ето тук за 3D Sketch, ще направя няколко линии, ето тук долу. Едната ще е направена тези 260 мм, точно срещу уста. Задавам, че е по ос хикс. И още една ос, ето тази, която бях използвал. Фактически това ще ме са укрепващите. Ще използвам същия материал и поради тази причина ще стартирам. Редактиране на ето тази конструкция. Нямам да имам промяна на материал. В момента, в който стартирам, тези линии ми стават видими, стартирам си нова група. Правя тази тръба, правя и тази тръба. И казвам, че считам, че в момента конструкцията ми е изглежда добре. Какво трябва да направим? Трябва да направя седалки. За да бъде максимално семпло, ще използвам листова ламарина и за целта ще направя следното нещо. Ще застана в right plane-а и ще стартирам една скица. Ще обърна тази конструкция срещу мен и ще направя следното нещо. Някъде ето от тук, от средата, ще тръгна в тази посока. Ще стигна до тук, ще направя един ето такъв наклонен елемент. Леко ще сляза ето тук и ще направя ето този ход. Даже ще стигна до тук. Фактически това ще бъде една огнената ламарина. И ще направя някои замервания. Първото замерване, това ще искам да бъде хоризонтална линия. Второто нещо, което ще искам за тази хоризонтална линия, ще започна, да, ето тук от средата, като ще използвам ето този кръг и ето тази точка, за да ни кажа, че съвпада. Това ми гарантира, че ще направя до ето тук, тук ще почне ламарината ми. Сега да оформим седалката. Приемаме, че около може би 300 мм ще бъде добре. Да кажем, в случая 120, да кажем за едно за деца, седалка, кажем 200 мм. Сега тя ще се дигне малко повече. Следователно тук трябва да изтегля тези 560, ще ги направя 520. Този наклон е малко голям, 550. Така. Ще задам тук един ъгъл, значи приемам, че отпред може би е хубаво да бъде ъгъла малко по-малък от 90, ще го направя 88 градуса. Тук ще има един лек наклон надолу, който ще направя някъде около 80 градуса. Идеята е да може като седне детето, самата седалка леко да го избутва назад. И какво ще направя още? Ще кажа ето тази дълбочина, която около 230 мм е напълно достатъчна. Ще направя малко закръгления с 10 мм, мисля, че е добре. Тъй като не искам да се получат, даже може би още плюс 5-6 мм, 16 мм ги правя за кръгленията и имам ето този контур. Фактически този контур ще го използвам да създам sheet metal, първо да приключа за скетч, base flange tap.
като съответно ще задам дебелина, понеже до сега създал заварена конструкция, след това направих планки с помощта на sheet metal и сега правя тази основа, да я кажем, седалка, един sample елемент, отново с sheet metal, само че искам, ето тук, override default параметрите, да го направя примерно, че тази ламарина е 1 мм и половина, съответно тук, където е direction, избирам middle plane, размерът ще бъде по-голям, сега ще трябва да го съобразя с ето този размер, да дойда до тази тръба, а после ще ми се наложи малко да, може би нещо такова, и ще трябва малко да отрежа в последствие, за да се получат нещата. Тоест аз мога да си позволя леко да изляза и да кажа ОК. Имам тази ламарина, която е, имам мястото за сядане. Нещата изглеждат много спартански. Следващото нещо, което правя, е да застана в равнината топ и да се опитам да създам една скица, чрез която да изрежа ето тази излишната ламарина. Как ще станат нещата? Ами, ще стане последния начин. Ще използвам фактически тази 3D скетч, която имах две. Тук някъде. Отново ще си я покажа. И ще използвам в тази скица, прямо ще конвертирам ето този ръб. Един път. И после ще конвертирам и ето този ръб. Така. Те се намират някъде надолу. Следващото нещо, което ще направя, да се обърна срещу скицата. Така, ето тук се намират. Сега, тук ще направя и едно кръгче. Така, спрямо тази точка. Ще, даже можех да не правя втората линия, да използвам огледална симетрия. Ще се възползвам от огледалната симетрия, тъй като е по-добър подход. Ще уразмеря тази окръжност. Тръбата е 22, т.е. 20 мм, мога съвсем спокойно да кажа, че това е 22. След това ще направя линия, която ще тръгне от тук до ето тук. И от тук ще отиде до края. Къде ми е края? Аз не мога да се ориентирам много добре. Да. Ще приема, че е това края ми. Така, имам този контур, който се намира по-надолу. Понеже имам изрязване, това е инструмента, с който ще режа и съответно ето това е инструмента, с който ще режа. Това е инструмента, който ще режа от тази ламарина. Плюс това ще направя огледален образ. Като за целта ще използваме една осева линия от нулевата точка до ето тук някъде. Ще хвана всичко, ще направя mirror и ще искам да отрежа. Сега, какво е интересно на тези рязания? Ако стартирам нормално изрязване от типа Extruded Cut и му кажа отрежи ето така, само че трябва да му кажа в обратна посока. Примерно в един момент той ще стигне до тази повърхност и примерно ще използвам Throw All. Ако не направя нищо друго, той ще изреже и от тръбата, и от всички от тези места, където има вероятност да се случат такива проблеми. Сега тук има малка вероятност да не остане материал, тъй като забелязвам, че тази крива не е съвсем на правилното място, но нека да видим. Но когато искам да отрежа, да не режа тръбите, или нека да видим как ще се получи с отрязване и на тръбите, фактически ми отрязат много неща в конструкцията, където съм направил този контур. За да поправя този проблем, след като избера опцията, ето тук имам отдолу
Селек болест. И примерно трябва да... Това е All болест, а тук имам Selected болест. И трябва да отида и да посоча, че искам да ме отреже само ламарината. Тоест мога да си избира този инструмент, който ми е в пространството, да изреже само ламарината. И нещата са окей, в този край. Този край е, макар и малко, но е възможно, но не. Получил се е добре. И тук се е получил добре. Заварява се и конструкцията е окей. Така че това бих могъл отново да го скрия. Имам седалката, имам основата. Тук горе-долу тази тръба изглежда добре за влизането и за, съответно, за предпазването. Следващото нещо, което ми трябва, това е да създам една скица, 3D скица, която обаче ще започне някъде ето от тук и ще отиде напред и ще създам тази, този елемент, който ми е необходим. Как ще го направя? Отново ще си покажа Sketch 2. Крия го, за да може от време на време да той да ми помага. Сега, от ето тази точка ще стартирам скица. Избирам си 3D скица. Избирам си една помощна линия, която ще ми е необходима, която ще тръгне ето от тук. И съответно тази помощна линия ще бъде по Y. А следващата стъпка ще бъде, за да създам успоредна, т.е. да съвпада с ето тази. И поради тази причина ми е необходима още една осева линия, която също искам да бъде по Y. После ще кажа, че тези двете помощни линии ще са еднакви. Като тук искам да използвам примерно тръба, алуминиева или метална 40 на 20, което ще рече, че ако искам да създам тръба, тя ще бъде на средата. Ако приемам, че тук имам тръба 20 на 20, за добавя още 20 надолу, за да стане средата на 40, ми е необходимо от това да бъде 30 мм. Сега има вероятност да стане някаква грешка, но казвам, това е с височина 30 мм. И след като имам тези две помощни линии, си използвам съвсем нормалната. Така, хванах задната точка и тук казвам, че тази линия искам да бъде, да съвпада ето така. Тази линия върви напред. Колко напред? Ами, може би в някакъв момент ще трябва да си да отида там, където не бяха онези скици, ако говорим за, примерно, за Side View. И да видим докъде е колелото. Ето виждаме колелото, така че ако застана в изглед Right Plane, бих могъл да достигна до това място, но виждам, че ще трябва да създам тази тръба малко под ъгъл. За целта тогава ще кажа, че тази и другата, която е отпред, не са еднакви. А примерно тази ще бъде, да кажем, 30, а отзад ще бъде някакъв друг размер, докато я докарам тази линия да тръгне към колелото. Въпреки че тук мога да изработя някои други елементи с идеята те да бъдат достатъчно удобни. Ето, примерно тук ще кажа, че това ми е 40. Окей, това може би ще ми свърши работа. Взимам си тази точка и почвам да изтеглям визуално до ето тук някъде, тъй като от тук ще имам чупка към ето тази посока. Така, ще оразмеря тази дължина. Кажем 560. Така. И тук ще трябва да създам една чупка, която да дойде съответно трябва да дойде в тази посока. Сега тук ще ми се наложи да правя някои неща за координация. Как ще стане координацията? Ще чертая една линия в тази посока, която ще бъде помощна и ще играе ролята на ос, която е успоредна на ос хикс. И ще имаме една ос, която ще дойде насам. Значи това е на ос хикс, а това ще бъде
паралелно на тази. Трябва да премахна тази чупка и да хвана ето по този начин. Тук имам нещо ми дали грешка. Би трябвало да ми даде грешка. Така. Опитвам се тези двете да ги събера. Казвам, че не могат да бъдат събрани, въпреки аз не съм много сигурен. Събраки. Така. И сега трябва да сложа тази линия, погледната отгоре. Да я сложа след ето тази точка. Да бъде малко настрани. И ако приемем, че ще използвам ето този елемент и ще го хвана към нулевата точка. Сега, тук има малък проблем, който възниква. Ще използвам помощна линия, която да тръгне от нулевата точка. И тук ще задам едно отклонение. Значи казвам, че тази и тази точка са не съвпадат, но са на едно ниво. Как ще го карам на едно ниво? Нямам никаква идея. Да, имам идея, но това е по ос. По ос. Хитс. И ще направя още една помощна, която ще върви по ос Y. Това и това ги хващам. Така. Тук ще дам едно отместване горе-долу около 80 мм. Приемем, че глъбината на колелото е и на велосипеда е 80 мм, значи 40-50 мм трябва да получа ето това отместване. И съответно ще трябва да уразмеря мястото на ето тази точка. Това най-лесно ще стане, ако застана в right plane. Преценим, че ето тук някъде ще стане захващането. Така че уразмеряваме тази линия на 1050 мм. Тук малко вдигам още малко тръбата и почти съм като тази тръба. Сега, какво ще направя? Ще направя едно закръгление, тъй като тръбата искам да се усуча, само че няма да бъде на тези 16, ще бъде повече. Кажем 100 мм, напълно достатъчно. И след като имам това закръгление, мога да създам една тръба. В случая обаче ще трябва тук да се направи допълнителен механизъм. Аз ще го пропусна този момент. Скривам тази картинка, сайт Picture View. Излизам от 3D скицата и стартирам отново Weld Metal, Structural Member, Standard ISO, няма да е Pipe, а ще използвам Rectangle Pipe. Размерът ще бъде, в случай аз ще си избера някакъв, да, тук имам 50 на 30, ще го направя с 50 на 30, ще стартирам, после ще огледам нещата как са ми, да, не съм много добре. Смисъл, тъй като тръбата ми е малко във въздуха, тук имам едно влизане, имам други неща, ще се опитам да изправя тръбата, като ето тук долу имам един ъгъл, ще предположа, че са едни 30, значи не е 30, а е 100. Така. И ще започна да се опитвам визуално да изправя тази тръба. Фактически от тук мога да определя как да бъде тръбата ми. Когато тръбите са в, не са в такава пространство, както е в моя случай,
Горе-долу се получават нещата, но тук правя едно визуално изработване. Скривам си тази скица. Мога да направя някаква проверка тази линия спрямо равнината, примерно right. Да проверя какъв ъгъл има. Казва ми, че имам 2 градуса. Значи още с 1-2 градуса ще изправя тръбата. Съответно, тук имам едно забиване, тук ще трябва да се направи някакъв инструмент, но може да се приеме, че това е окей. Остана ми обаче да поправя самата тръба, тъй като казахме, че искам да ползвам 40 на 20, тя беше 50 на 30. Завъртам се срещу този контур и поправям размерите. Примерно това става 40, това става 20. Тук, където имам дебелина, ще кажа, че искам да бъде с дебелина, примерно, хайде нека да бъде 2 мм. Радиуса, който имам тук, ще го направя, да кажем, 3 мм. И фактически може да се каже, че с изключение на няколко малки елемента, всичко друго е окей. Скривам се отново скицата, записвам и се връщам в асемблито. И можем да кажем, че количката ми е почти готова. В смисъл, че ще трябва да колелото 15-инчовото застава от тази страна, използвайки Ctrl-C, хващам асемблито от тук, тъй като ако се опитам да хвана някои от тези елементи, ще направя копия, но на самия елемент. Когато съм хванал в дървото на фьючерите и съм използвал Ctrl-C, а после кликна някъде в пространството и натисна Ctrl-V, се получава абсолютно по същия начин, както се получава в другите програми. Концентричност и съответно ще преместя колелото, като ще използвам едно малко замерване, примерно от тук до тук, за да видя колко е. Това са едни 15 мм. Така че съвсем спокойно мога да кажа, че от тук до тук мога да направя едно сглобяване на 15 мм. И по този начин вече имам двете колелета, имам другата конструкция и де-факто остава съвсем малко неща, които са необходими. Ами, това беше за днешното упражнение. Записвам нещата. И приключваме.